Главният мюфтия поискал разговора с премиера, след като вчера депутатите приеха двата законопроекта за вероизповеданията. Те въвеждат ограничения върху финансирането на религиите в България. Забранява се приемането на дарения от чужбина с цел да се избегне радикализацията у нас. Държавата пък предвижда отпускане на субсидия за двете основни вероисповедания. Първото нещо, което е въпросът за Висшия ислямски институт, за нас е важно, заедно с приемането на закона, Ислямски институт да бъде акредитиран, за да може да подготвя необходимите кадри, които да служат в джамиите в България и заедно с това да не са под външно влияние. Другото, което е, при нужда да се иска помощ от чужда държава, в смисъл такъв, Висшия ислямски институт няма хабилитирани кадри, които да преподават в него, така че на този етап ние имаме необходимост да каним гост-преподаватели и ние ще направим всичко възможно, ако евентуално можем да ги осигурим от Европейския съюз, да го направим от там. От мюфтийството иска да има долна граница, която да осигури заплащането на свещенослужителите. Главният мюфтия изрази надежда на второ четене всички изброени промени в закона за вероисповеданията да бъдат разгледани.